Здравейте! Това е първият ми клип, който смятам да кача в моя канал BlackSoulBG. Нека да се запознаем. Янис от град Търговище в България. Моето име е гръцко, може би сте усетили, понеже... Нали? Трябва да го нарека, не знам. Гръцко е просто така измислено. Ако се чувам лошо, извинете, искам да оправя този проблем. Много искам да го оправя всъщност. Понеже самият аз това нещо ми пречи не само на мен, а и на моите приятели, когато играя с тях. И то не когато снимам. И така, нали? Така. И днес играем така на добре познатата Minecraft, може би на всички. И в Legit, сервера на Термито. Терми много готин сервер, ако гледаш моето видео. Да, като че начало това, извинете, че така говоря, обаче притеснявам се, понеже ми е първия клип. Това беше обобщителен клип за мен. Може би вече от утре ще започнем истинския геймплей. Това е моя скин. Google Plus снимката ми е една обработена, може да влезете и да я разгледате. Зависи, решават си ви. И да, това беше от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. Като обобщителен, вече утре ще започнем истинския геймплей на първата игра, която ще играя. Няма да издам каква, искам да стане в изненада. И да, до скоро!